Как да свалим мазнините по корема? Това е въпрос, който ми задава всеки наш клиент, когато започваме работа с него. Затова реших да направя едно информативно видео по този въпрос. Първото нещо, което ще ти гарантира да изгориш мазнините в която и да е област на твоето тяло, е да се абонираш за канала и да удариш камбанката. Така ще си гарантираш, че ще получаваш известие за всички наши видеа. Тях даваме съвети как да структурираш твоят хранителен режим, как да тренираш правилно и оптимално. А всяка неделя ще получаваш един забавен подкаст, в който освен да даваме съвети, ще кажем и нашия опит за това как израстваме ментално и физически. Надявам се, че ще ти бъде полезен. Благодаря ти много за това, което правиш за нас. Благодаря много на всички наши абонати за подкрепата. Когато приемаш калории от храната, а те са повече отколкото тялото ти изразходва като енергия, то започва да ги складира под формата на излишни мазнини. В зависимост от гена ти и пола, местата, на които ще ги складира най-много, са различни. Гена е от изключителна важност къде реално ще започнеш да складираш ти мазнините. Ако си мъж, определено най-честото място на складиране е така нареченото шкембе. Докато ако си дама, по-често ще се насочват към бели фет или така наречените любовни дръжки или към страничната част на бедрата ти, вътрешна и външна. Това е доста неприятно, защото всички искаме да изгорим мазнините именно там. И смятаме, че изгарянето на мазнини е най-трудно именно там. Но сега ще ти обясня, че това не е точно така, е по-скоро мит. Независимо къде се трупат мазнините, те са неприятна гледка. А когато са в много голямо количество и си влезнал в така наречената зона на наднорменото тегло, са дори и нездравословни. Ако си се борил вече с наднормените килограми или с излишните мазнини, знаеш, че когато стартираш своето приключение, те започват да се тупат бързо. Но с напредване на времето и с намаляването на техния обем по твоето тяло, всъщност става доста по-трудно да топиш мазнини. Защо това е така? Това е така, защото тялото ти се приспособява на калориите, на които си му задал. И съответно, колкото по-дълго седиш на тези калории, тялото толкова повече се приспособява и в един момент те стават поддържащи калории. И идва момент, който отново трябва да ги отрежеш. Това е доста трудно, когато си на ниски калории. Ако си се борил вече с излишните мазнини, съмнено знаеш, че в началото те се топят доста по-бързо. С напредване на времето обаче това топене става доста по-бавно и доста по-трудоемко. Даже бих казал, че започваш да отслабваш в части, в които не искаш. Лицето, ръцете, краката и въпреки това корема и коремната област все още седат и те дразнат. Това може да те демотивира, всъщност да те накара да смяташ, че няма да се справиш. Но всъщност това е една визуална заблуда. Мазнините се топат равномерно цялото тяло. Науката е доказала, че точково горене на мазнини не съществува. Просто там, където са повече, съответно в коремната област, там най-малко си личи как се стапят. Там, където са най-малко, рамене, ръце, лице, всъщност се вижда много по-бързо тяхното отнемане от твоето тяло и ефекта на отслабването. Ако си упорит и спазваш правилно своята диета и най-вече измерваш правилно резултатите си, със сигурност ще забележиш и ефект в корема. Но той ще идва много по-бавно визуално, отколкото на другите места, които вече споменахме. Има един момент в отслабването, който обаче е много труден и искам да обърна специално внимание на него. Когато вече си буквално на финала на твоето изчистване, виждаш се слаб навсякъде, в лицето, в ръцете, в тялото, но все още има един малък тънък слой около корема, който пречи да излезе твоята коремна преса. Това е момент, в който съм забелязал, че 90% от хората се провалят. Решават да спрат, тъй като се чувстват много слаби и изнемощели. И е момент, в който те реално си казват, че това вече тяхното омазняване е ген, че никога няма да видят пресата си, отказват се и се връщат към стария начин на живот. Което веднага премахва резултатите, които са постигнали и съответно ги демотивира адски много. Това, което трябва да направиш в този момент, е да се въоръжиш с железна воля. Със сигурност, ако си в калориен дефицит балансиран, то със сигурност ще топиш мазнините. Трябва да се въоръжиш с воля, трябва да се въоръжиш с търпение и да продължиш и да останеш в процеса. Ако разбира се си поставил за цел да видиш ясно изразена коремна преса. Защо този слой мазнини около корема се топи толкова бавно? Тук науката не е единодушна по въпроса. Има толкова много различни мнения. От различната структура на мазнините в тази област до алфа-бета рецепторите, които отговарят за така нареченото по-бързо или по-бавно топене на мазнините. Науката и фитнес средите не са на едно мнение по този въпрос, затова аз няма да разсъждавам повече, за да не те обърквам. Факт е, че
Мазнините по корема се топят една идея по-бавно, но ако си концентриран, следваш своят калориен дефицит, храниш се правилно, то със сигурност ще те постигне желания ефект. Ще ти дам и своето лично мнение като човек, който е бил с високо наднормено тегло и постигнал атлетизъм и видял заветно пресата си. Как да постигнеш пресата и как да премахнеш мазнините на корема? Първо, дай си достатъчно време. Ако слоят около коремната област е дебел, няма да ти стигне един месец, за да го стопиш. Дай си поне 5-6 месеца, влез в лек и малък калориен дефицит, който можеш и ти е лесно да спазваш. Второ, искам да те предупреда, че трябва ясно да си дадеш сметка, искаш ли наистина да слезеш там на тези ниски подкожни мазнини. Сравняваш се с хора, които тренират от години. Сравняваш се с модели в Instagram. Сравняваш се с хора, които може би взимат стероиди и им е много лесно да постигат този нисък процент подкожни мазнини. Другият тип хора, с които се сравняваш често, са някой, всеки има един от тези приятели, които хапва много и постоянно е на нисък процент подкожни мазнини. Тук трябва да кажем, че гена играе от изключително значение, защото този тип хора са на този процент подкожни мазнини постоянно и за тях това е нормален процент подкожни мазнини. Докато за нас, хора, които са били с по-високо наднормено тегло или с по-склонни към омазняване, този нисък процент подкожни мазнини ще доведе, донесе по-скоро негативи, отколкото дивиденти. Сега ще ти споделя само част от минусите, които един мъж, ще говоря от мъжка гледна точка, може да изпита, когато е бил с високо наднормено тегло и омазняване и слезе рязко на нисък процент подкожни мазнини. Нещо много лошо за мъжете. Супер занижено либидо. Абсолютна апатия към заобикалящата ни среда. Лесно натрупване на умора. Липса на концентрация. Постоянен студ. При рязко отслабване има огромна вероятност да влушиш твоя хормонален баланс. Ще си адски раздразнителен, което ще се отрази на отношението ти с близките хора. Ако си решил да правиш преса за лятото, за да свалиш някое момиче, по-скоро си помисли дали това ще бъде от полза за теб или не. Защото ако изпитваш всички тези затруднения, които изброих, е много вероятно да не успееш с свалката. Ако все пак си решил, че след всичко изброено, това лято е твоето и си готов на всичко да видиш коремната си преса, да я покажеш на мацките, за да могат те да стържат лед на нея, то тогава ще трябва да се въоръжиш наистина с голямо търпение. Отново ти казвам, яш цели непреработени храни, набави си достатъчно количество протеин, избери си спорт, който ще е лесен за практикуване и по възможност да хаби повече калории. Задължително ще трябва според мен да повдигаш и штанги, малко тежки штанги, защото всички знаем, че на клющав мъж пресата не се брои. Разбира се, това е в кръга на майтапа. Казах ли вече, че трябва да ядеш достатъчно протеин? Ако не знаеш точно колко, е тук в това видео давам точните съвети за това колко протеин ти е нужен. Ако това всичко ти се струва много трудно, то разбира се можеш да влезеш на сайта strongandshred.bg да си запазиш един разговор там с нас, или по-точно лично с мен, и да преценим колко време ще ти е нужно и за всички тези компоненти да се погрижа аз, да ти дам своето знание и да започваме твоята трансформация. Това беше всичко от това видео. Stay strong and stay shred, baby!